Да, точно така. Помахай на камерата. Има някаква закачка с публика. Да. Не знам прическата как. Идеална. Айде, обърни се. Направи нещо тип синхронно плуване. Не искам да си мокра косата чак толкова. Не, нещо. Ръцете нагоре, краката надолу. Така ли? Едно кълбо. Чакай, че оператора се движи още. Синхрон. Това имах предвид. Един пирует в водата. Така, да. Еми, това значи синхронно плуване. Добре, ти се получи. Да си мокра косата, иначе аз мога и кълбо и свет. Охо. Стигате още. Айде, стига, че